В 9 часа и 14 минути сутринта 50 цели се появяват едновременно на радара на самолетоносача. Не ракети, не дронове. Лодки. Малки, бързи, ударни лодки, разпръснати в дъга от 270 градуса. От азимут 019 до азимут 289. Приближаващи от почти всяка посока едновременно на 60 възела, вече в рамките на 8 мили преди радарът изобщо да ги засече. Защото те бяха вървели без никаква електроника от момента на тръгване. 14 минути без сигнали, без излъчване, стартирали от 11 отделни позиции по иранското крайбрежие, което беше тъмно и безмълвно 11 дни. Всичките 50 цели пресичат прага на засичане от 8 мили в рамките на 22 секунди една след друга. Не случайно. Точното времеизмерване на атака, проектирана около едно единствено прозрение, заплаха, пристигаща от 270 градуса едновременно, няма единична посока, към която да се обърнеш, и няма единично решение, което да неутрализира всичко преди да пристигне. 8 мили. 8 минути. Самолетоносачът е унищожавал ракети на разстояние 19 мили. Унищожавал е балистични бойни глави на 4200 фута. Унищожавал е торпеда, изстреляни директно изпод кила му. Всичко, с което някога се е сблъсквал, е идвало от посока, от разстояние, с геометрия, която е давала на формацията време и пространство да изгради решение. 50 лодки на 60 възела от 270 градуса и дават 8 минути и никаква геометрия изобщо. Системата за управление на огъня е построена да ангажира заплахи от азимут. Тази заплаха няма азимут. Тя ги има всички. Иран е прекарал 11 дни в изчисляването, че 8 минути не са достатъчно. Старши подофицер Джеймс Оуей беше под водолинията от 8 часа сутринта. Нещо в пасивната акустична картина на азимут 031 в 7 часа и 14 минути беше породило специфично безпокойство у човек, прекарал 14 години в мислене за това, какво може да унищожи корпуса на кораба. Той беше прекарал 90 минути в обхождане на предните секции на трюма, от шпангоут 14 до шпангоут 31, подводната секция на носа, най-близо до азимут 031 при текущия курс. Прокарваше ръце по заварки, проверяваше фитинги, оглеждаше обшивка, поела месеци на непрекъснати бойни действия и все още издържаща. Беше при шпангоут 19, когато бойната тревога прозвуча в 9 часа и 14 минути. Той не се придвижи към стълбата. Отвори конзолата за наводняване на преградата при шпангоут 19 и започна да изчислява, защото числото живееше в главата му по начина, по който телефонен номер живее в главата на човек, набирал го хиляди пъти. Числото, което разделяше повредата от катастрофата. Числото, до което иранските инженери бяха стигнали от едната страна, а Оуей беше стигнал от другата, независимо един от друг. 11. 11 едновременни детонации в едната и съща секция на трюма в рамките на 4 секунди срещу шпангоути от 14 до 31 при текущото газене на кораба. Това беше, което щеше да произведе пробив, който екипажите за контрол на щетите не биха могли да изолират. Това беше, което щеше да произведе наводняване по-бързо от това, което помпите могат да поемат. Това беше разликата между кораб, оцелял тази нощ, и такъв, който не го направи. Иран имаше 50 лодки. Оуей имаше конзола за наводняване и 7 минути и 38 секунди. Той започна наводняването в 9 часа, 14 минути и 22 секунди. Не защото изходът беше сигурен, а защото,
Ако се окажеше прав за посоката на нещата, ще му трябват всяка от тези 7 минути и 38 секунди. И ако греши, корабът ще носи следващите 22 минути 847 тона вода, от която няма нужда, и никой никога няма да разбере, че той го е направил. Той не грешеше. Изтребителите от бойното въздушно дежурство вече се бяха завъртели в 9 часа и 14 минути. 4 изтребителя, 2 назначени за северната дъга, 2 за южната, натискащи към максимална скорост в посока към най-плътните групи цели, преди завоите им да бяха завършени. Радарната картина показваше 50 цели, разпръснати в 270 градуса. Не стена от заплахи от една посока, която може да бъде адресирана последователно, а пръстен от тях, затварящ се от всяка посока едновременно. Формацията в центъра на окръжност, която се смаляваше на 60 възела. Първата ракета напусна водещия северен изтребител в 9 часа и 15 минути и намери целта на 7,1 мили. Лодката извела се 400 метра пред северната група в 14 минути от изстрела. Екипажът натиснал гъста отвъд червената линия, за да бъде първи в достигането на корпуса. Целта изчезна от радарната картина в 9 часа, 15 минути и 11 секунди. Първата ракета на южния изтребител намери своята цел 3 секунди по-късно. 2 лодки унищожени. 48 все още приближават в открита вода на 60 възела по предварително зададени курсове, до които никакво защитно действие все още не се е докоснало. Изтребителите работеха по крайните цели. Всеки преход унищожаваше 1 или 2 лодки. Всеки преход изискваше 40 секунди радиус на завой преди следващото ангажиране. Лодките не забавяха. Лодките не отклоняваха. Всяка заключена в курса си към корпуса. Екипажите държаха посоката, докато ракети намираха лодките около тях и контактите изчезваха от радарната картина един по един. А корпусът ставаше по-близо с всяка изминала секунда. 46 лодки. После 44. Формацията унищожаваше цели и пръстенът ставаше по-тесен. А аритметиката се движеше точно в посоката, в която Иран беше изчислил, че ще се движи, когато е проектирал атака около 8 минути, 50 лодки и 270 градуса. 41 лодки на 4,4 мили. 4 минути и 24 секунди оставащи. Двата ескортни разрушителя отвориха огън в 9 часа и 17 минути. Бързострелните морски оръдия на двата кораба помитаха назначените им сектори едновременно. Всеки разрушителят покриваше сектора на приближаване най-близо до позицията му. Оръдейните екипажи работеха при поддържани темпове на огън срещу цели, които бяха близо, ясни и се движеха по прави линии с предсказуеми скорости. Лодките изчезваха от радарната картина в групи. 2, 3 в бърза последователност, докато оръдията прочистваха плътни групи, приближаващи от един и същ азимут. 38 лодки. 35. 33 на 3 мили, с 3 минути оставащи. 33 лодки и 3 минути. И формацията ги унищожаваше по-бързо от всичко, което беше унищожавала в тази война. Изтребителите работеха крайните цели. Разрушителите почистваха секторите си. Всяка оръжейна система допринасяше едновременно. И броят все още не падаше достатъчно бързо. Не защото формацията се провалеше, а защото 50 лодки на 60 възела от 270 градуса е проблем, проектиран да бъде неразрешим за 8 минути, независимо колко добре работи формацията. Иран беше направил аритметиката. Аритметиката казваше, че 33 лодки ще бъдат живи на 3 мили.
Аритметиката казваше, че формацията изпълнява задачата перфектно и това няма да е достатъчно. Хеликоптерите се включиха в 9 часа и 18 минути. 2 хеликоптера, намиращи се на стандартно патрулиране от 7 часа сутринта, сега движещи се към най-близките групи цели с максимална скорост. Всеки преминаваше през плътна група лодки, унищожавайки 2 или 3 наведнъж. Броят падащ по едно и по две от ангажиранията на изтребителите и разрушителите сега падаше по-бързо, докато хеликоптерите работеха групите най-близо до корпуса. 29 лодки, 26, 24. Когато близкобранната артилерийска система се активира в 9 часа и 19 минути и водещите цели пресичат прага от 1,5 мили, оръдието захваща най-близката лодка на 1,4 мили и открива огън след 1,1 секунди. Залпът улучва контакта и лодката се разпада. Оръдието цикли за 0,8 секунди и захваща следващата цел на 1,3 мили и открива огън. Още един контакт – унищожен. Оръдието цикли отново. 22 лодки. После 21. Докато изтребителите правят последните си преходи върху крайните оставащи цели с последните от боеприпасите си, преди резервът на гориво да ги принуди да се оттеглят. Изтребителите напускат зоната на ангажиране с празни оръжейни станции и радарна картина, показваща все още 20 цели в рамките на 1 миля, а броят стои над числото, за което Оуей мислеше от 9 часа и 14 минути. 20 на 0,9 мили. Оръдието работеше. Контактите толкова бързо, колкото цевта можеше да се завърта. Захващаше, и стреляше, и циклеше, и захващаше отново. Всяко ангажиране купуваше 0,8 секунди и един контакт изчезнал от радарната картина. 18 на 0,8 мили. Разрушителите стреляха по лодки, пресекли в непосредствената зона на защита на самолетоносача. Контакти между ескортите и корпуса на носача. Разрушителите ангажират на разстояние, поставящи оръдейния им огън неудобно близо до кораба, който защитават. Хеликоптерите изразходваха последните боеприпаси върху най-плътните групи. 17 на 0,7 мили. 48 секунди. 17 лодки и 48 секунди. И всеки ресурс, с който разполагаше формацията, вече стреляше по нещо. Изтребителите изчезнали, хеликоптерите изразходвани, разрушителите на ръба на безопасната стрелкова геометрия спрямо корпуса на носача, оръдието работеше най-близките цели толкова бързо, колкото някога беше работило каквото и да е. 16 лодки, 15, 14 на 0,5 мили с 30 секунди оставащи. И оръдието захващаше, и стреляше, и циклеше без пауза. Всеки цикъл от 0,8 секунди произвеждаше един изчезнал контакт и броят се движеше в правилната посока и недостатъчно бързо. 30 секунди. 14 лодки. Оръдието се нуждаеше от 11,2 секунди, за да унищожи 14 цели при максималната си скорост на цикъл, ако всеки залп намери целта си чисто. То нямаше 11,2 секунди подред без преходи на проследяване. Нямаше 14 чисти захващания подред срещу цели, вече достатъчно близо, че носовата вълна, генерирана от всяка лодка на 60 възела, влияеше на радарното отразяване. 13 лодки на 0,4 мили. 24 секунди. Оръдието унищожаваше още една на 0,3 мили. 12 лодки. 18 секунди. Още една на 0,25 мили. 11 лодки на 0,22 мили. 12 секунди. Прагът.
оръдието все още стреляше. Намери още един контакт на 0,15 мили и го унищожи. Но 10 лодки бяха в рамките на 0,15 мили с 9 секунди оставащи. И оръдието се нуждаеше от 8 секунди, за да унищожи 10 цели при перфектни условия. А това не бяха перфектни условия. И 9 секунди не бяха 8 секунди за 10 цели при несъвършени условия на 60 възела. Контрадмирал Карвър вдигна универсалния корабен интерком. Целият екипаж. Пригответе се за удар. Под водолинията Уейз запечата конзолата за наводняване в 9 часа, 19 минути и 54 секунди. 7 минути и 32 секунди след като я беше отворил. Трите предни изравнителни отсека бяха приели 847 тона вода. Не бойна повреда, не системна авария. 847 тона умишлено наводняване, извършено от човек, правил аритметика от момента, в който бойната тревога прозвуча, стигнал до конкретен отговор и действал по него без да бъде помолен. Носът на самолетоносача беше паднал с 1,8 градуса. Предната секция на корпуса, от шпангоут 14 до шпангоут 31, секцията, която иранските инженери бяха прекарали 11 дни в идентифициране като оптималната контактна геометрия за едновременен подход от 270 градуса на 60 възела, се беше придвижила 2,1 метра под водолинията. Под газовата линия, за удар в която бяха проектирани контактните заряди. 10 оставащи лодки удариха корпуса в 9 часа, 20 минути и 3 секунди. Но не в секцията, изчислена от Иран. 4 лодки удариха в секцията, предвидена от Иран. Контактните заряди детонираха срещу корпусна обшивка, намираща се вече 2,1 метра под проектната позиция. Взривната енергия разсея по по-широка повърхностна площ, вместо да се концентрира при стресовото пресичане. Инженерите на Иран бяха идентифицирали 4 детонации, произвеждащи корпусни пробиви с размери от 0,3 до 0,6 метра в 4 отделни шпангоута. Вода, започваща да прониква в 4 точки едновременно. Реални пробиви, реално наводняване, но не катастрофалният едновременен разрушителен отказ, който 11 координирани детонации в проектната секция при проектното газене щяха да произведат. 6 лодки удариха корпуса в секции, придвижили се изцяло под проектната ударна геометрия. Контактните заряди детонираха срещу подводна обшивка по тъгли, произвеждащи хидравлично налягане, структурно огъване и насилственото предаване на взривна енергия през корпуса. Но без пробив, без вода, проникваща от тези 6 контактни точки. Само насилието на 10 заряда, докосващи корпуса едновременно, и всичко, което това насилие произведе. Самолетоносачът потрепери по цялата си дължина от 333 метра от 10 едновременни корпусни контакта. Не потрепереването на близко детониране в морето. Не потрепереването на бойна глава над палубата. Потрепереването на 10 контактни заряда срещу корпуса едновременно. Енергията, преминаваща директно през стоманата в шпангоут след шпангоут, в отсек след отсек, в монтаж след монтаж и в човек след човек на кораба в един и същи миг. Осветлението се повреди в 14 отсека от удара. Оборудване се повреди в делет. 2 пожарогасителни системи се активираха автоматично само от структурната вибрация. Скоростта падна от 28 възела до 19, докато задвижващите системи поемаха удара и автоматизираните системи за безопасност намалиха мощността. 19 членове на екипажа паднаха из целия кораб, хвърлени от краката си, блъснали се в прегради, натикани в оборудване от потрепереване, за разлика от всичко, което екипажът беше изпитвал в месеци на непрекъснати бойни действия. 3 тежко,
Един в безсъзнание от удар в главата в шпангоут в машинен отсек. Един с фрактура на ръка от падане в центъра за бойна информация. Един притиснат за кратко под оборудване, изместило се в електронното пространство, преди екипажът около него да го освободи за 44 секунди. 4 корпусни пробива. Вода, проникваща в 4 точки едновременно, преди потрепереването дори да беше утихнало. Разликата в налягането на дълбочина, избутваща вода през отворите на пробивите, с темп, изчислен предварително от ОЕ. Той беше предварително наредил екипите за контрол на щетите в 4 най-вероятни точки на пробив, преди изобщо да отвори конзолата за наводняване. Докато броят на лодките все още беше над 30, докато изтребителите все още работеха крайния периметър, докато ситуацията все още изглеждаше сякаш може да се разреши без нищо да достигне корпуса, той ги беше наредил на позиции така или иначе. Защото 14 години мислене за корпуса беше произвело човек, подготвящ се за онова, което изчислява, че идва, а не за онова, което се надява да не пристигне. Пробивът при Шпангоут 14 е изолиран в 9 часа 24 минути и 17 секунди. Екипът стоял при Шпангоут 14 от 9 часа и 16 минути, достигна точката на пробива и започна изолацията преди наводняването да беше достигнало 40 см дълбочина. Пробивът при Шпангоут 19 е изолиран в 9 часа 26 минути и 44 секунди. Пробивът при Шпангоут 22 е изолиран в 9 часа 29 минути и 2 секунди. Този бавен. Пробивът по-голям от другите 3. Екипажът работеше изолиращата кръпка срещу скорост на потока, достигнала 180 литра в секунда, преди кръпката да се захване. Пробивът при Шпангоут 26 е изолиран в 9 часа 42 минути и 8 секунди. 28 минути и 5 секунди от момента на корпусен контакт до момента, в който последният пробив беше запечатан и наводняването и в 4 отсека беше под контрол. Корабът се наклони 1,1 градуса на левия борт по време на комбинираното наводняване от 4 пробива и 847 тона умишлен баласт. Най-лошото наклоняване, носено от самолетоносача от налягането на руската подводница, месеци по-рано. Помпите работеха предните изравнителни отсеци от 9 часа и 24 минути нататък, докато всеки пробив беше изолиран и Оуей последователно освобождаваше баластното наводняване секция по секция. Носът се издигаше обратно към равно водене за 14 минути, докато помпите изчистваха умишленото наводняване. Наклоняването намаляваше. Скоростта се възстановяваше от 19 възела обратно към 28, докато задвижващите блокировки за безопасност се освобождаваха. Осветлението се връщаше в отсек след отсек, докато екипите за контрол на щетите работеха по вредите от удара. Напълно боеспособен в 9 часа и 43 минути. Доковият комплекс на бързите лодки на корпуса на гвардейците на революцията, поддържащите структури, командният център, координирал 50 лодки от 11 позиции по 340 км иранско крайбрежие, беше под непрекъснато наблюдение от момента, в който първият контакт се появи в 9 часа и 14 минути. Позицията – фиксирана до 12 метра по време на ангажирането. 16 крилати ракети, изстреляни в 9 часа, 20 минути и 3 секунди. Точния момент на корпусния контакт. Комплексът престана да съществува в 10 часа и 7 минути. Иран изпрати 50 лодки. Формацията унищожи 40 преди да достигнат корпуса. 10 удариха. Иран изчисли, че 11 едновременни контакта в проектната секция при проектното газене ще произведат пробив, от който самолетоносачът не може да се спаси. Бяха прави за числото. Бяха прави за секцията. Бяха прави за геометрията. Корпусът не беше там, където беше в 9 часа и 14 минути. А човекът преместил го, за да го изчисти. Корпусът не беше там, където беше в 9 часа и 14 минути. човекът преместил го,
все още беше под водолинията в 9 часа и 43 минути, прокарвайки ръце по изолиращата кръпка на Шпангоут 26, убеждавайки се, че ще издържи.